продължаваме с пророка Божидар Караджов да поглеждаме в бъдещето, както казах и в самото начало на предаването. Сега ще погледнем към САЩ. Днес Доналд Тръмп официално ще стане 45-я американски президент. Всъщност церемонията се очаква да е много по-кратка от обичайната при встъпване в длъжност на американски президент. Има си послание и смисъл това нещо, но днес ще бъде и първата официална реч на Тръмп към американския народ. Освен всичко останало, разбрах, че ще се закълне върху две библии. Едната подарък от майка му, а другата тази върху която президента Линкълн се е заклевал, ставайки президент на щатите. Шествието от Конгреса до Белия дом ще продължи по-кратко, отколкото е обичайно. Цялата церемония ще бъде много по-кратка, като посланието е няма време за размотаване, трябва да се върши работа. А всъщност, може би и друго стои за това. Много изпълнители отказват да участват в празнични концерти, поздравителни за него. Не знам каква точно е причината, но решили са, че това е посланието. Кажи ми сега да поговорим за Тръмп. Много противоречива личност, Божидаре. И то противоречива за това, че очевидно много хора го харесват, за да го изберат, поне от гласуващите, болшинството го харесват, за да го изберат, но пък тези, които са срещу него, категорично не го харесват. Тук мненията са абсолютно полярни. Няма такива, дето все ми едно не ме интересува. Ами дай да го видим, не знам, добър ли е, лош ли е. Или много го харесват, или направо го мразят. Абсолютно това виждаме до тук. Аз обаче веднага ще направя едно сравнение. Ти ми разказва, аз ще сложа снимката му през това време. С управлението на Рейган. Което означава следното. Рязка промяна в политиката, която да защитава икономиката на САЩ. Определено ще се стигне до там да се затоплят отношенията действително с Русия. Оттегляне на доста от военните сили на НАТО в определените региони, където имаме напрежение и война. Това означава и за Сирия включително. Тоест това, което той е казал, ще го изпълни. С тази разлика, че няма да се стига до там да дига някакви стени, до там да изпадне в изолация щатите. Напротив, неговата цел ще бъде съживяване на икономиката на щатите, което в интерес на истината ще бъде факт. И това ще бъде точно 2019 година. Сега сме 2017, да, съвсем години, не е да, далече да. 2019. Той би трябвало много да разбира от икономика. Предвид собствената му микроикономика. Така, абсолютно да. Е така. Но в случая тази желязна ръка, която всички виждаме и очакваме, че може да доведе до края на света или до трета световна война, няма да се случи, няма да стане. Сравнението с Рейган направих съвсем умишлено, тъй като също по неговото управление се стига до положението, в което щатите възраждат своята икономика. Още повече Рейган е бил актьор, знаем всички. Да. Също така и Доналд Тръмп не е бил политик до сега. Именно това имам пред под сравнение. Това, което искам да добавя обаче... Той човек учал бизнеса доста. Да. Да. Е, че ще има опит за покушение спрямо Тръмп. Това е нещо, което може би е важно да кажем. Повече няма да кажа. То ще стане ясно, ще се разбере. Ще бъде осуетено това със сигурност. Тук трябва да направим сравнение между нашата първа дама и неговата съпруга. Ако искаш, след малко ще поговорим за това нещо, което да касае България. Има ли от този падането на визите, което ще стане факт, макар и не през тази календарна година. Това касае нас. Това ще се случи. Това касае пряко нас. Много притеснения имат голяма част от емигрантите там. Ще ги споходи ли лоша съдба? Това, че със сигурност се предстоят ограничения на определени, да кажем, послойки на определени хора, е факт. Но тези, които са в настоящем там, няма да бъдат прокудени, ще се изразя съвсем умишлено. Но със сигурност под лупа ще бъдат тези, които те първа могат да емигрират там. Но това, пак казвам, за нас интересувани пряко с България, ще се стигне до падането на визите. Това е хубава новина, да. Сега аз ти казах, че ще се опитаме да разберем и на място какви са настроенията, защото ще включим по телефона две българки, които живеят в щатите от дълго време. Едната е журналист Евелина Костова, другата е модел, тя е Ана Колинова от Нью-Йорк. А пък оставам те за малко, Евелина е от Лос-Анджелес. Сега ще видим, ето е и нея. Музиката
Днес официално встъпва в длъжност 45-ти американски президент Доналд Тръмп. Говорим си с Евелина, която живее в щатите. Тя е журналист там. Ана, чакаме всеки момент колегите да включат по телефона. Тя пък е модел. Евелина, Ана познава лично Доналд Тръмп и семейството му. Нямам търпение да разбера какво ще ни разкаже. И на теб ще ти е интересно. А кажи ми, къде имаш повече притеснение? Вътрешната политика, която ще има Тръмп, или външната, според теб, ще е по-смущаваща? Виж, това е защитително най-специалната трапка за... Евелина, преди малко поне те чувахме прекрасно, сега само те виждаме прекрасно, нещо, звука започна да се губи. А сега те чувам, преди не те чувам. А сега те чувам, да, нещо явно като се движиш по някакъв начин се губи звука малко. Да. Виж какво, това за което най-много се притесняваме, че Доналд Тръмп след няколко часа ще бъде най-могъщият мъж на планетата. От неговото сако винаги ще има едно лище с кодове. Тези кодове са за ядрените оръжия. Във всеки един момент, в който пожелае, без да бъде одобрен от Конгреса или от Сената, той може да активира тези ядрени оръжия. Това е човек, който като чуе, примерно Мерил Стрип казва нещо против него и той отива и казва, че тя е прехвалена актриса, че не е дори добра актриса. Това е човек, който толкова лесно се засяга, че ме е страх, че утре, както те в момента се обичат с президента Путин, утре може да се скарат и той да реши да покаже колко е силен. Тъй, че аз се притеснявам естествено много за вътрешната политика, за целия ни някой живот. Допуска ли наистина такова нещо, Евелина? Наистина някой допуска ли такова нещо, че може да използва ядрено оръжие? Ей, така емоционално, защото решава, че не. Иска в този момент, някой го е подразнил, има конфликт с някой и това е разрешението. Не само го допуска, ами интелигенцията в Америка е изключително притеснена. И канали като MSNBC, и канали като CNN говорят само за това. Ние вече избирателно, да изобщо вече не се притесняваме за нашите пари, не се притесняваме за доходи, за застраховки, дори вече не се притесняваме. Притесняваме се точно за тези ядрени оръжия, защото той е най-могъщият мъж на планетата и може да ги използва. Той самия каза на няколко пъти по време на дебатите, ами ние за какво ги имаме тези оръжия, ако не ги използваме? Той го каза това няколко пъти. След това се опита някакси да го омажа, като видя колко е значителен неговия коментар. Но като цяло, той не може да разбере защо сме инвестирали толкова много пари в ядрени оръжия, ако не ги използваме. И нека не забравяме. О, Боже, Боже, моля те, дано не си права. Дано и всички, които мислят по този начин. Нека не забравяме. Америка има най-много, естествено Русия. След това говорим за Пакистан. Но единствената страна на света, която използва ядрено оръжие е Америка с Хирошима на Газа. Пази Боже, да се случи отново. Сега ще включим Ана, ще ти е интересно пък тя какво ще ни каже. Ана, чуваме ли се? Трябва да си на телефона. Да. Ей, много се радвам, че те чувам, защото ми е интересно всичко, което ще ми разкажеш. Ти се познаваш лично с Тръмп, не само с него, и с част от семейството. Разказвай ми къде, как се запознахте, какво впечатление ти направи? Да, всъщност бяхме се запознали на едно на парти по случай годишната на списание Готъм и тогава за първ път го видях, той беше със съпругата си Мелания. И просто аз бях поканена от един негов приятел. Той се държа така доста... като джентълмен имаше... Сега виждаме точно твоя снимка с Доналд Тръмп. Виждаме ви двама, може би точно на това събитие. Съжалявам, че не можем да се включим на живо. Просто имаш малко технически проблем. Здраве да е, поне те чуваме. И какво си казахте на това събитие? Как се държа той? Всъщност той беше така доста... държа се като истински джентълмен. Попита ме откъде съм и... каза, че харесва жените от Източна Европа и все пак той Мелания е от Словения и всъщност той така доста цени, както разбрах от неговия приятел, той мисля, че източно европейските жени са едни от най-красивите на света. Mm-hmm. И на мен това ми направи така доста добро впечатление. Ти имаш и приятелка, която е много близка с цялото семейство.
Да, моята най-добра приятелка в Нью-Йорк е близка с цялото семейство и сме ходили дори в неговият частен клуб Мар-а-Лаго в Палм Бич, Флорида. И там всъщност там много ми хареса. И моята приятелка лично, тя се познава с Мелания, с нейните родители. И много често си така ми разказва време на време. Ходим в ресторантите, които всъщност Иванка Тръмп и Доналд често посещават ресторант Чиприани, Поло Бар. Това са им любимите заведения. И сме се засичали така няколко пъти. Имате и общ заболекар. Чакай сега, аз пък всички новини разбрах. Доктор Лари Розенхаус. Той всъщност е много забавен. И оказва се, че Тръмп и Мелания ходят при него от доста време. И така, така по една случайност би стана и мой заболекър. Да. Казва се, че света е малък. Очевидно го намираш за симпатичен кавалер, джентълмен, но какво мислиш за всички притеснения, които имат американците за политиката му? Ти разказваш за по-светската страна от живота, това, което ти си видял, но все пак какъв мислиш, че би бил като политик? Тази твоя приятелка, която се познава много добре с него, казва ли нещо? Ами, по принцип, да, има хора, които те се отделят на хора, които много харесват и хора, и нали, негативни, естествено, както винаги има и критици. Тя специално много го харесва, защото тя го познава много добре от доста време. И винаги казва, че той е бил, нали, винаги се отнасял добре с нея, с уважение. И просто много спонтанен човек. Той си просто си казва така направо нещата, както си ги мисли, и някои хора се, нали, стресират, нали, но в принцип тя и не е това, което го говори, той не е. Тя не го смята за, нали, за заплаха или за опасен човек. Просто е по-така, има си темперамент и. Ами дано този темперамент. Дано този темперамент, обаче и тая спонтанност, за която говориш, бурни реакции. Не знам колко са добре за един президент, и не знам по отношение на политиката, ако също е така спонтанен и директен, не брои до 10, не се консултира с хората около себе си, тогава не знам какво би станало, но да предположим, че няма да е така. Но по принцип не е толкова опасно, колкото, нали, колкото се изглежда, защото хората, които го познават, не само моята приятелка, и много други хора, които мои познати, които го познават, те знаят, че той ще свърши добра работа и ще бъде много. Те вярват, че той ще направи такива положителни промени за страната, и дори неговата дъщеря Иванка Тръмп и нейният съпруг ще бъдат. Нейният съпруг ще бъде негов съветник. Да, това също търпи доста критики. Добро влияние в. Моля? Това също търпи доста критики, че взима зеци в обкръжението си. Да, знам, но по принцип зет му е от. Той е милиардер и е от много богато семейство, е страшно интелигентен и е страхотен бизнесмен, и той мисли, че по този начин това ще бъде от полза за държавата. И за това, поради тази причина, ще има положително влияние. Също неговата дъщеря се ползва с страхотен авторитет. Всички много я харесват. И ти също я познаваш и я харесваш, и с нея си се виждала май в същия ресторант, за който разказваше. Да, ами те си ходят в едни и същи
да. В Чиприяни, което е така техен любим. Тя беше бременна, когато я видях последния път и на другия ден всъщност роди. Да. Но много е приятна, много е общителна, да. Много е земна като човек. Точно като баща си така има... Ана, ти си модел и не може да не ти, не може да не ти прави впечатление стила на Мелания. Една много красива, много елегантна жена. Как я виждаш като първа дама? Ами, мисля, че тя ще бъде една от най-страхотно облечните първи дами, които сме виждали поне по... Нали, така се говори по мое впечатление също. Винаги съм я виждала... когато съм я виждала на партията, тя е винаги облечена с невероятни дрехи и никога не се повтаря. Винаги е с различни туалети, са страшно екстравагантни и някога... Някакви позиции от нея, някакви каузи, нещо чували се, заставали зад нещо сериозно Мелания, защото да, безспорно е много красива и със сигурност е жена с вкус по отношение на външния вид. Да, по принцип тя ще се занимава в социалната мрежа на подрастващото поколение. Има доста, се използва лош език сред подрастващото поколение и тя иска да спре този... Това в социалните мрежи ли имаш предвид езика? Влияние, което казва. Да. Тя ще се заеми точно с този проблем, понеже мисля, че това не е добре за възпитанието на децата и е решила да може да се някакъв контрол да има над децата. Разбрахте, стой на линия и искам да попитам Евелина. Тя какво мисли за първата дама, Евелина? Ами, първата дама е много хубава. Това, което мене ме ужасява, че първата дама живее в Америка около 20 години, дори повече. И все още английският е на ниво 6 годишно дете. Аз съм сигурна, че си я чувала. Акцента и граматиката, лимитираните думи. Говорим между 6 и 7 годишно дете. Другото, което мене ме ужаси, е, че на конвенцията тя използва... Съжалявам, моето бебенце се събуди и може да я чуеш, че реве в момента, но тя на конвенцията използва част от речта на Мишел Обама. Да, това много се коментира, да. Така, доста... И другото, което е, че тя казва, че... Само да ти кажа, че това може би не е нейна вина. Там има достатъчно много съветници, хора, които подготвят тези неща. Аз пък не мога да разбера как могат да допуснат такава грешка те. Така е, но това означава, че тя не е гледала другите жени, какво са казали на същата конвенция. Разбира се, да. Освен това, тя каза, че сама си е написала речта. Въпреки, че ясно, че не си я написала сама, но тя го каза това и не пое отговорност накрая, което беше доста грозно. Другото, което ще тя казва, че тя е против сайбербулинг, което е, нали, да нападаш хората онлайн, трябва да започне с мъжа си. Мъжа си е този, който напада онлайн по Твитър всеки човек, всеки журналист, всяка звезда, която го напада. А това, което се коментира, че може би Иванка ще е първата дама, а не Мелания. Ще е първата дама, Мелания. Дори Мелания каза, че иска да си живее в Манхатън, което ще струва на нас да накупаците 1 милион долара на ден за нейното секюрити, защото все пак да опазиш първата дама и нейния син, нали, барон, струва много пари. Другото, което е, че когато Мишел Обама се нанесе в Белия дом, първото нещо, което направи, е една овощна градина, с която да покаже, че ние трябва да ядем здравословно. Мелания, първата стая, която преобразява в Белия дом, е така наречения гламрум, защото трябва да има специална стая. Ами тя е модел, какво да правим сега? Да изглежда прекрасно. А в края на краищата, първата дама, тя трябва да изглежда добре, но трябва да изглежда също така добре и отвътре и да има меседж, който да дава на хората някаква надежда, да ги учи на нещо. За сега тя не планира нещо такова. Да. Да, красива жена определено, но до та. А между другото, като говорим, че Доналд Тръмп харесва жени, нали, от Източна Европа и Централна Европа, също така трябва да си спомняме, че в много интервюта с Хауърд Стърн той каза, че той харесва жени, но жената над 35 не е жена. Тя Мелания е вече на 40 и няколко. Жената след 35 не трябва да си показва главата,
защото след 35 е доста възрастна. Тъй, че той може да харесва източноевропейци, но аз лично... Мисля, жените над 35 той не ги харесва. Неговата жена е естествено над 35 вече, да. Но много пъти е казвал колко е лошо за една жена да устарява и колко непростимо е. И единството, което той казваше едно време за Мелания, когато се обаждаше на Хауър Сън, казваше, че сте жени за нея, защото това е жена, която, с която ходи от не знам си колко си години и никога не я чул да изпусне газ. Е, сега, да, там и интервютата са такива. Хауър Стърн е скандален, въобще всичко е... Жена за майката на детето. Разбира се, разбира се. Той е цинизъм е неоправдан, но исках да кажа, че там може би е някакво влизане в тона, правене на интересен, все още нали, на сцената на шоу-бизнеса, не на политическата. Така, дай някои неща леко да му простим. Достатъчно има, които сигурно не са... Да моля на Господа да бъде добър президент. В край на краищата, аз лично не го харесвам. Разбира се, аз много обичах президента Обама, но се моля всеки ден и като хода на църква, той да бъде прекрасен президент, да бъде един следващ Рейгън. Възможно ли е? Може би не. Но естествено се надявам, защото от днес, след няколко часа, той ще бъде моя президент. Ами да се молим наистина да е един добър президент. Евелина, много ти благодаря. Ана, последно имаш ли какво да ни кажеш? Нещо интересно, сещаш ли се? Всъщност, да, бих... Знам, че времето напредва и според мен по темата Тръмп, аз мисля, че той заслужава все пак на един нали, шанс да видим какво може да направи и... ако имате някакви други... някакви въпроси относно... Ти поддържи. Имаме наш човек, поддържай връзка с президентското семейство в Щатите. Ние ще те включваме от време на време да ни казваш приятелката ти какво разказва. Да, също се радвам, ако може да се включим и на... Да, разбира се, аз ще се радвам. Ана, благодаря ти. Само Евелина, нещо да кажа. Виж сега каква огромна империя е направил в бизнеса този човек. Може би това все пак казва и добри неща за него. В бизнеса на върха. Казвам в бизнеса на върха толкова време. Такава огромна империя. Това защо? Не, съжалявам. Но той е роден в богато семейство. Баща му е оставил много пари, които той не е обязателно умножил. Той има 6 банкрута и тези 6 банкрута ние дъгнокоплаците сме платили за него. Дали, дори в момента, преди 3 дни той трябваше да плати за Trump University $25 милиона обезщетение, защото се оказа, че това е било един фалшив университет. Тъй, че дали има империя, дали наистина е толкова богат, колкото казва, дали наистина е успял всеки един човек, който получи $200 милиона или там колкото е получил от баща си, в край на краищата има един много добър старт да направи нещо в живота си. Много икономисти казват, че ако тези пари са били в някакъв вид акаунт, който да печели лихви, всъщност ще са повече, отколкото има в момента. Благодаря ти, Евелина. Еземи и всичко. Последната надеждица сега.